Здравейте, сега ще ви покажа как да си направите порт с рутер TP-Link за Minecraft. Пишете това IP в някоя от търсачката Mozilla Firefox, Internet Explorer. Паролата на TP-Link е админ и потребителското име е админ. Натискате това. Аз вече имам порт за CS и за Minecraft, но ще направя нов. Порта на Minecraft е 255.65. Тук на интернал порт не пишете нищо. Пишете си това 192.168.0.1. Натискате го на TCP и натискате Save. Това беше всичко от мен, дано да съм ви помогнал.